Здравейте! Днес ще си поговорим за пеликаните. Те са едни от най-едрите водолюбиви птици в света. Размахът на крилете им може да достигне 3 метра и когато лети прилича на малък самолет. Височината на тялото му достига до 180 см, колкото средно висок човек. В България се срещат розовият и кадроглавият пеликан. Розовият само преминава през страната ни по време на дългата миграция на север или юг, като остава известно време в подходящи места, например Атанасовско езеро. А кадроглавият гнезди в България доскоро само на едно място, в резервата Сребърна, а от 2016 благодарение на БТЗП и природен парк Персина и на остров Персин край Белене, а от тази пролет и край Тутракан. Пеликанът е много добър пример за това как природозащитните мерки могат да помогнат популацията на вида да се запази и увеличи, особено в най-голямата колония – езерото Микри и Преспа в Гърция, както и да се увеличат местата, където гнезди в Европа. Доскоро пеликанът беше световно застрашен вид и бъдещето му бе под сериозна опасност. Но благодарение на решителните природозащитни дейности, той вече увеличава числеността си. Сега е в категория близо до застрашен и популацията на вида е 13 400 възрастни птици. Но няма друг такъв голям европейски град като Бургас, където хората могат да гледат на главите си красотата на огромните пеликани, подредени в тройни редици. Безшумно в невероятен синхрон и почти без движение тези удивителни птици се носят така леко във въздуха, сякаш са ефирни птици, а не тежат 15 кг. Езерата на Бургас, Атанасовско, Вая и Мандра са едни от най-важните за вида по време на зимуване и миграция. Тогава тук могат да се наблюдават големи струпвания. Птиците намират място за почивка и храна по време на дългото си пътуване от Африка. Затова бургаските езера са жизнено важни за световната популация на вида. Кадроглавият пеликан в България е защитен от Закона за биологичното разнообразие, включен в Червената книга на Международният съюз за защита на природата и в Червената книга на България. Надяваме се, че чрез природозащитните усилия, проекти на различни организации и чрез популяризирането на вида, той да бъде опазен и да увеличава броят на птиците си, да продължава да увеличава местата на гнездене и почивка, да бъде все така една от емблемите на Бургас. Тази година Българска фондация Биоразнообразие ще работи за по-широкото представяне на кадроглавият пеликан чрез различни събития и прояви. Следете нашата интернет и фейсбук страница за повече информация.